Hollywood? Ya es mami, ya es mami, queremos. Vamos a querer. Кажи едно за каратето, но на Нина с Баоли имаш и не знае, че е само СЯГ! Удари се! Това не мога как да ти... Той е само легло на легло, това е скъпо да бъдат и дебай към мен. И я виж коя зла. Гей, коя бе, гей, коя зла, коя и как и чувстваш? Тя пак е голяма, тя не е маличка като... Да, не е по принцип, не, аз го казвам, защото не е по... Да, и да си мунича, не? Ама я ме, аз като видях така легнал много така голяма. Голяма, да. Добре. Да, вчера взех едно бебе и ходи на 11 месеца. И то колкото не е, много дребно. Да, да се спешам ушите на това. Почваш да минаш? А? Е, миля начин. Това за реклама, че от това. Това е топличко на всяка една. Това е всяка една. Това е всяка една. Ти от тази къде? Затвора, затвора. Мина ли вторник са при нас? Един месец, а, ме е друго уличе. 20 дена ще така на 5. Няма да стане. Аз не знам те последно, аз бях взел билета и нищо не съм взел. И аз не, и той като го вземеш ни път те фиксирани дати не мога да го а с ако знаеш, че ще го взема отворен билет, поне няма. Ама не знам и разбрах чак, като си бях взел билета всичко и майка ми приказва сбавя, тя е рекла, че жена ще пее спад. И какво е на 9 дена. Ми ти кой? Няма да идваш на сватба? Ми няма, защото ти се прибирам на 5. О, Боже. Това по на 5 си идва един мой човек от Италия. Ще съм взимал днес към кум, като едно време да ви имаш. Не се притеснявам нищо. Аз съм ти взимал минерална вода, знаете. Да, пълни тук. Ко ти искаш? Диня. Не, сега сега току-що хапнах ми най-да си взема такова. Минах през дома на книгата, нали там са направили на това на шатър. Страшни писи, страшни шатър, такива направо. Там е, аз там обичам да си шатвам такива. Не харесва сега, те дава си работа си за нея. Нали? Не само детско, нали така, изобщо да вежда. Язика не ще ти говори да ви сте. Но тя върни да гледа. Няма ли, няма ли? И как е? Не реле, нали? Не, браво, браво, браво. Ти голяма момаша да бъдеш, не? Браво, браво, браво. Добре, че ми правите моите сестичките. Да, не, защо не може да плачеш? Браво.